Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Здравейте, приятели на Българска християнска телевизия! Днес ще имаме една необичайна среща с Божии хора от другия край на земното кълбо. Независимо откъде идваме, във всички случаи хората, които се срещат в нашето предаване, са хора свързани чрез връзките на вярата в Господ Исус Христос. Днес, както ви казах, нашите гости са от другата страна на земното кълбо, от Южна Корея. Ще бъде много интересно, затова останете с нас. Днес имаме няколко души мъже на Бога, които идват от високо развитата, макар и непозната за много хора отблизо, Южна Корея. Днес ние ще имаме разговор с тях в България, защото те представляват една много интересна организация, която свързва медиците християни по целия свят. Но преди това нека да ви представя нашите гости. Доктор Ким, доктор Хван е елдър Но. Добре дошли в България. Welcome to Bulgaria. Искам също така, уважаеми зрители, да ви представя и нашият специален преводач, който ще видим от английски или от корейски, но ще ви доведе до знанието на това, което иска да кажат нашите гости, пастор Иван Хазър Басанов от Християнски център София. Благодаря. Здравейте, зрители. Още веднъж добре дошли в България. Welcome to Bulgaria once again. Вие идвате от една много благословена страна. You come from a very blessed country. Ние знаем, че преди да дойдат благословенията, във вашия народ имаше много болка. We know that before your country was so blessed, it was a lot of pain before that. Ние знаем за Корейската война, за разделението. We know about the Korean War, about the separation of the country to south and north. Всички тези години на напрежение. We know about all those years of tension between the two countries. Коя е причината след толкова много болка вие да бъдете една от водещите страни в света? What is the reason that after, even in spite of all this suffering and all the pain that you went through, that you became so blessed and rich country? At first, I consider the blood of Western ministry, at least Western missionaries, about 100 years ago. Преди всичко считам, че в тази причина се крие факта на ролята на мисионери от Запада преди около 100 години в историята на Корея. Due to their sacrifice, Christianity finally flourished in Korea, I think. Поради тяхното действие, всеотдайност и жертвоготовност, християнството в крайна сметка стана преуспяващо и преобладаващо в Корея. We are thankful to their sacrifice from our heart. Ние сме им благодарни за тяхната жертва и посвещение от цялото си сърце. The Holy Spirit moved actively in Korea. И Святия Дух е другата причина, че се движил много силно в Корея. Great movement of repentance and prayer and Bible study occurred in early 1900s in Korea. Голямо раздвижване относно покаяние, молитва и силно изучаване на Библията са се случили като мощни движения в началото още на 1900, в началото на 20 век. Great revival and many people became Christians in Korea. Голямо съживление и много хора, голяма част от населението станаха християни тогава.
Many churches started throughout Korea. И много църкви са били започнати в цяла Корея. The Korean War was a great difficulty for all the people of Korea because of so much destruction. А Корейската война беше един голям ужас за корейския народ поради големите разрушения, които направи. But due to the difficulty, Koreans became more poor in their heart. И поради всичките тези незгоди и трудности, корейския народ е претърпял доста незгоди. They prayed and depend on God desperately. И понеже също голяма бедност е ударила народа, те са започнали да уповават на Бога като краен източник. Няма помощ от никъде другаде, освен от Бога. So God answered to the prayers of our people and blessed our country. И Бог чу вика и отговори на молитвата на нашия народ и на хората, които вярваха в Него, и благослови нашата страна. You can see many red crosses in Korea. Може много кръстове на църкви, червени кръстове да се видят във всички градове. And Korean people are quite hardworking and disciplined according to Confucian philosophy. И корейците също са много изпълнителни хора, дисциплинирани и трудолюбиви. That also helped, I think. И това също е помогнало, вярвам, че е така. And also strong leadership. Yeah. И друго нещо да добавя, силно лидерство. Аз благодаря за тези хубави начални думи. I thank you for these wonderful words that you told us in the beginning. Те са важни за нашите зрители. They are very important to our viewers. Аз бих искал да попитам Елдър Ноу. I would like to ask Elder Noel. Каква роля играе молитвата и как се молят корейците? What is the role of prayer and what is the kind of prayer that the Korean brothers are praying with? И каква е ролята на молитвата във всичко това, за което чуваме? And to tell us more about the prayer life and the role of prayer. 전 세계 한국 교회 전반적으로 한국 교회 전반적으로 기도가 많이 못 하고 있는 이런 부분이고요. 전 세계적으로 기도를 많이 못 하고 있는 부분인데 저희 만민중앙교회는 매일 다니엘 철야 기도를 통해서 기도를 하고 있고요. 그 기도의 유형은 일단은 본인이 변화되기 위해서 하나님과의 그 영성을 회복하는 기도, 그 다음에 국가와 민족, 나라 발전을 위해서 전 세계 평화를 위해서 이렇게 기도를 하고 있습니다. He says Koreans are now praying less than before because economically they became better. Това, което той каза, е, че корейците, за жалост, сега се молили по-малко, понеже икономически живота им доста се е подобрил. When they prayed hard, they prayed early morning from like 4 a.m. Когато са се молили силно и викали към Бога, те ставали рано, в 4 часа сутринта започват молитви. And visit prayer mountain and fasted 3 days or 7 days or more than 7 days with prayer. И много често даже са отивали на молитвени планини, на които преседяват по 2-3 дни, даже и седмица, в която цялото това време прекарват в молитва към Бога. But now decreasing. Но това сега намалява. Значи има свободни места в тези планини, да доведем българите да се молят. So you have free places in the prayer mountain, so we can take Bulgarians to pray to the prayer mountains. It's more free places. But our church
is very enthusiastic about prayer, and we gather every day from 9 p.m. to 12. Yes. Това, което обяснява, е, че нашата църква е много ентусиазирана, много запалена за молитва и ние се събираме всеки ден в църквата. Има от 9 вечерта до 12 вечерта молитва ежедневно. For nearly 3 hours, thousands of our church members pray fervently and praise fervently. И за 3 часа хиляди членове, буквално хиляди членове на църквата се събират и много огнено, много страстно се молят с силни молитви и с страстно и огнено хваление. You can check through internet. И през интернет също се предават тези молитвени събрания. Директно се предават, така ли? Директно, лайв, да. Разкажете малко повече за вашата църква. Тя има много членове. Около 100 000 в Корея и няколко 2 милиона по целия свят. Така научих. Tell us a little bit more about church, because I heard that your church is more than 100,000 members in the city of Seoul and more than 2 million members all around the world. We have a main sanctuary and accessory sanctuaries at our church place. In accessory sanctuaries, we watch the service through monitors. Ние имаме главна сграда, където се провежда богослужението и понеже тя не достига за всички желаещи, имаме няколко допълнителни центъра, в които това са големи зали, където има инсталирани монитори и хората на монитори наблюдават на живо това, което се случва в главната аудитория. And there are many branch sanctuaries throughout Seoul. И в цял Сеул има много такива допълнителни центрове. Many branch churches throughout Korea. И също такива центрове в цяла Корея. And more than 10,000 branch churches or affiliated churches throughout the world. И имаме над 10 000 църкви, които са свързани с нас по целия свят. Вашия пастор, нека да кажем неговото име пред нашите телевизионни зрители. What is the name of your pastor and tell us a little bit more about your senior pastor so the viewers can, the Bulgarian viewers can know more about him. His name is Reverend Dr. Gerald Lee. Неговото име е преподобни или проповедник доктор Джеро Ли. Before he became Christian, he suffered many diseases for 7 years. И преди да стане християнин, той самия е боледувал от различни болести тежки за няколко години. He tried every possible means to be treated. Той опитал всякакъв вид лечение. But it was as he failed to get recovered. Тези различни видове напредначеви лечения не му помогнали. Yeah, he was so frustrated. И той толкова много се отчаял накрая. Then his sister suggested him to come to some healing meeting. И точно тогава неговата сестра му предложила заедно да отидат на едно изцелително събрание. But he did not like the idea. Но на него не му харесала идеята. But his sister persuaded and persuaded him and they together went to the healing Christian healing meeting. Но поради голямото настояване на сестра му, накрая той склонил заедно да отидат на това християнско изцелително събрание. At the meeting, all his diseases were healed.
И на това събрание всички тези болести изведнъж се махнали от него и той бил чудотворно изцелен. So he was so thankful to God. И той толкова бил благодарен на Бога. Mm-hmm. Everybody, even his mother, didn't like him to be alive because of so much trouble and problems due to his disease. Състоянието на живота даже в семейството бил много труден, че даже и майка му вече едва ме сдържала, докато той е жив, поради всичките проблеми и трудности, които създавали тези болести, пътувания, лечения, ангажименти. He realized God only God loved him and did not forsake him. И той в този момент разбрал, че всъщност само Бог е единственият, който не го е изоставил и който го е обичал до края. So he was so thankful and he decided to live according to the teachings in the Bible because he so much was thankful and loved God. И той толкова много бил благодарен на Бога за това, което Бог е направил за него, че бил готов да остави всичко друго и да служи на Бога. He frequently said he could not read the chapters of Jesus crucifixion because so much tearing. Yeah. И той споделял техния пастор, че толкова бил развълнуван, че когато четял от Божието слово Библията, в Евангелията, в частта, където Исус е разпънат на кръст и как е страдал, той не можел да си дочита главата и стиховете, понеже толкова много сълзи идвали поради разчувстването, че Исус е пострадал толкова много за него. So, to live according to the teachings of the Lord, whom he so much loved, he prayed and prayed and fasted and fasted. И той решил, че иска да живее според учението на този Господ Исус Христос, който толкова много го е възлюбил. И той, за да може да живее по начина, по който Бог очаква, решил да пости, да се моли, да се моли и да пости. He ascribed the revival of growth of our church to God's power and God's helping and empowering of the Holy Spirit. И нашия пастор казва, че растежа на нашата църква е винаги свързан с Божията свръхестествена сила и с специалната помощ на Святия Дух. Прекрасно е да знаеш, че толкова много хора служат на Бога заедно. It's wonderful to see that so many people are ministering to the Lord together. Но тъй като вашата църква не е само отиване на богослужение, слушане на проповеди. And because your church is not just going to church listening to sermons. Вие сте много различни интелигентни и бизнес хора. You are people that are intelligent, people with different occupations and professions and also business people. Има ли място за такива хора в служението на вашата църква? Is there a place for people of business and technologies за служение? Other professions like that for ministry in your church? А в регионе сингл сап мм сирогин сингена ани мо чои мо직종에 따른 그런 성경이 있는지 그 무엇이 우리 밤이 중학교는 그 실업인 선교회라고 기업 제 대표들이 모여하는 모임이 있어요. 세계 선교회에서 기도하고 있고 또 우리 시니어 페스터 당회장님께서 또 세계 선교회에 지대한 관심이 있기 때문에 도와서 함께 사역을 하고자 하는 그런 언어들이 많이 있습니다. 대표들만의 네. 그 대표들 CEO들
컴퓨터 선배도 있고 많죠. 네. 어쨌든 불가리아에 왔을 때 느낌은 좀 순수하고 학생들이 특히 교회 왔을 때 목사님을 비롯해서 패스터 리반 또 우리 성도님들이 이렇게 순수하고 또 진지하게 짧지 않은 그 예배 시간에 정숙하게 끝까지 예배 참석하는 걸 보고 또 성령 충만한 그런 예배 투도 감동이 되었습니다. 그래서 잊지 못할 추억이었는데 감사드리고 이곳에 와보니까 생각 이상으로 또 기독교에 대한 어떤 비전을 발견할 수가 있었습니다. He says our church has ministry for CEOs. Това, което той каза, е, че нашата църква има служение за главни менеджери, или както е модерно да се нарича, CEO-та. They pray and help financially senior pastor and his world mission. Тези хора са изпълнителни директори на компании обикновено, големи, и те помагат по различни начини, включително финансово, за видението, което пастора има за различните места по света. And our church has ministries for computer engineers and teachers and department store workers and medical professionals. Нашата църква има и също няколко служения, например за компютърни инженери и хора от сферата на технологиите, за хората от образованието и учителите, и също за лекари и медици и подобни. Различни видове, където хората имат професионален интерес да бъдат заедно и да обменят опит и идеи. За България какво казвам? Ние чухме, we heard that you said something about Bulgaria. What do you like to say about Bulgaria? He was all of us also impressed by sincerity and purity of Christians of this church and the Bulgarian Christians. Това, което искахме да кажем е, че ние сме много впечатлени от искреността и посвещението, чистотата на вярващите християни в тази църква и въобще на християните в България. Вие сте в България във връзка с една конференция, на която обединява вярващи медици. You are in Bulgaria in connection to a conference that is for science, medicine and spirituality, a conference that brings together doctors and medical doctors and physicians together with believers. What do you say about that? About two-thirds of Jesus' ministry on this earth was signs and wonders and divine healing. Около две трети на практика от служението и от времето на служението на Исус Христос, нашия Господ, докато беше на тая земя, е да изцелява хората чрез свръхестествено, божествено изцеление, да им дава здраве. Jesus Christ shows his credibility as Son of God with these kinds of miracles. Исус Христос самия той доказваше своята божественост с този вид чудеса на изцеление. But scientists, including medical doctors, are quite skeptical people. Но хората от сферата на науката, включително и медицинските доктори и лекари, са някои от тях скептични към тези неща. It is not easy for them to believe things which are not supported by scientific evidence. И за тях обикновено е трудно да повярват на нещо, ако то не е доказано и потвърдено чрез научни факти. Reverend Dr. Gerald Lee
understood their personality, but he had love for them also. И пастор доктор Джерок Ли, той знае за това и иска да помогне в тази сфера. So, he wants you to help them to have strong faith by providing scientific evidence. И той иска да помогне на тези професионалисти в областта на медицината да бъдат утвърдени или даже да се засили тяхната вяра, когато им бъдат представени с помощта на научни медицински факти. He encourages medical professionals to gather medical data, evidence, hospital data before and after prayer for healing. И той насърчава хората, професионалистите от медицинската сфера да следят информацията и фактологията на един болен, какво е неговото състояние преди и след молитвата, и да запишат тази медицинска фактология преди молитвата и след молитвата, каква е промяната. Medical professionals are the most credible people to do things like that. И естествено, медицинските работници, професионалисти в тази сфера, са тези, които могат да подсигурят наистина тези доказателства. In the book of Saint Luke and Acts of the Apostles, we can find many signs, wonders and divine healings. В книгата на в Евангелието на Свети Лука и в книгата на Деяния на апостолите можем да открием много такива записани, документирани чудеса на здраве и изцеление. And Saint Luke was a physician, as you know. А Свети Лука, самия той, беше лекар. Because he was a physician, we can trust his writings about miracles more easily. И понеже той беше професионалист в областта на медицината, като лекар, ние можем да се доверим на него съвсем сериозно за тези фактологии и доказателства за чудеса и изцеление, които самия той е записал. And he wants you to spread this activity throughout the world. И той записа тези чудеса и изцеления, за да могат те да бъдат разпространени и познати на целия свят. Значи организацията, за която говорихме в началото, so the organization we spoke in the beginning, която вие представите, that you are representing, е втора серия от Деяния на апостолите, is like a second season, like a movie second season, after the book of Acts, like today, now. Yes, yes. Да, значи чудесата, които Бог върши, вие ги доказвате и ги представяте на света, за да потвърдите истинността от работата на Бога. And so you as professionals, you are documenting those miracles and healings to help the people in the world to understand that God's word and the work of the Lord is really credible. Yes, yes. Да, и сега в България има вече част от тази организация. So, in Bulgaria there is forming a part, a network together connected to your organization. Yes, last year we held annual International Conference in Australia. Да, миналата година ние имахме интернационална, редовна, годишна, международна конференция в Австралия. At that conference, Dr. Rivka Tantseva attended. И на тази конференция ние имахме български делегати и доктор Любка Танчева представляваше България. She was really impressed. И тя беше наистина впечатлена. And she wanted to start that kind of activity
here in Bulgaria also. И тя пожела да стартира, да инициира такава активност и тук също в България. Аз присъствах на тая конференция и това беше истинско благословение за целия екип на Българска християнска телевизия. I was personally present to the conference and this was a real blessing to me and to the whole team of Bulgarian Christian Television. Аз вярвам, че много хора ще бъдат докоснати. And I believe that many people от това, което направихте в християнски център София. And their faith will grow and will be activated because of the conference that you did in Christian Center Sofia. Interesting story. Една интересна история да добавя. A medical doctor from Faroe Islands near United Kingdom. Един доктор от Фаройските острови, които са над Велика Британия, това са едни острови между Норвегия и Исландия, доста на север. He attended our conference from the second international conference in India. Той посети нашата втора международна конференция в Индия. In year 2005. Мисля, че беше около 2005 година. He was so impressed. Той беше толкова впечатлен от тази конференция. He was doing he was broadcasting he had the broadcasting radio station in Faroe Island. И той самия е имал такава радиостанция и предаване в Феройските острови. Through the radio he is encouraging people to pray more. И чрез тази станция той насърчавал хората, като им пускал репортажи от конференцията и ги насърчавал да се молят повече. Though he is a medical doctor, he prayed for his patients. И този медицински лекар, доктор, бил насърчен и самия той да се моли повече за своите пациенти. He told me, и той ми каза, he thought he is the only medical doctor who prays for patients. Че вероятно там на това място той е единствения медицински доктор, който се моли за пациентите, които лекува. He was alone in his country and in Europe. И вероятно не бил сам в това си поприще в Феройските острови или в Европа. He was thrilled at the conference seeing many medical doctors discussing divine healing. So, и той бил много силно впечатлен, че толкова много лекари, медицински доктори дискутират и въобще говорят, обсъждат за свръхестествено чудотворно изцеление. He was much impressed and held the fifth international conference in Norway. И той толкова много бил впечатлен, че стартирал медицинска конференция на християни лекари в Норвегия. And our fifth international conference was held in Miami, USA, United States. А нашата първа интернационална медицинска конференция, световна мрежа, беше в Майами, Флорида, Съединените щати на Америка. One excellent American cardiologist gave presentation of a divine healing. Един много известен лекар-кардиолог в щатите направи една презентация за божествено изцеление. За хора, които са били възкресени от мъртвите. He also thrilled at the conference. И той също потвърдил тези случаи. The same reason. И по същата причина. Yes. Направил тази конференция. He was the only medical doctor praying for patient. Той се чувствал като единствения лекар, който се моли за своите пациенти. Значи все още има хора като пророк Илия, които мислят, че са сами в Израиле. So there are people around in the world that they just like prophet Elijah, they think they are the only ones that are left believing the Lord. Но ние
с годините все повече и повече убеждаваме, че Божието царство не се състои от един или двама. And but as the years are going, we see that and we know that God's kingdom is not only one or two, but God's kingdom is by many. И това, което вие вършите, е изключително важно. And what you do is incredibly important. Thank you. За да може, когато хората видят силата си, That when the people they see those evidences and the power they have, силата на Христовата армия от доктори, the power of the army of doctors that believe in Jesus Christ, тогава ще бъдат много по-смели, and then the rest will be become bold as well. В борбата за изцеление и спасение на човешкия род. In the quest for salvation and for the health and the healing, the well-being of the human beings. They also, scientists and medical professionals, are also happy because they can use their profession for the kingdom of God, not for skepticism. Това, което той добави, е, че всички тези медицински доктори, лекари, където срещат по лицето на земята на толкова много места, се радват страшно много да видят, че има и други лекари, които не са скептични за божественото изцеление. Аз ви благодаря много за времето, което отделихте за Българска християнска телевизия и за нашите зрители в България. I want to really thank you so much from my heart for the time that you took for Bulgarian Christian TV and to present your cases to the viewers of our television. Аз ще призова и нашите български зрители да се молят за развитието на тази организация по целия свят и в България. I will really ask our Bulgarian viewers to pray for the development of this organization in Bulgaria and all over the world. И да се надяваме, че следващата година тук ще имаме една балканска конференция. And to believe that next year the conference can grow from national to the whole Balkan region. Great. To other nations that are neighbors. Поздрави на вашата църква и на вашия пастор. С много любов от България. We want to give special greeting to your church and your pastor from Bulgaria. И да президента на организацията. And to the president of the worldwide doctors organization. Ще го очакваме на Балканската конференция. And we will be looking forward to see him and to see you to the next Balkan conference. Yes, yes, yes. Бог да ви благослови. God bless you. Преди да приключим нашата среща, която е толкова вълнуваща, аз бих поискал Елдър Но да има молитва за всички българи, които гледат Българска християнска телевизия на своя роден южнокорейски език. Before closing this very interesting and very fruitful interview, I would like to ask Elder No to pray for all Bulgarian viewers of Bulgarian Christian Television in your native Korean language. Hallelujah, 사랑의 아버지, 감사합니다. 또 저희 WCDN 컨퍼런스를 통해서 또 불가리아 방문케 하심에 감사합니다. 또 아버지 또 크리스찬 우리 방송국을 통해서 이 불가리아의 많은 영혼들에게 이 복된 복음이 전파되어져서 불가리아에게 큰 부흥이 있게 하시고 모든 국민들이 아버지 대통령 중심으로 하나 돼서 아버지 참으로 많은 영혼들을 주님으로 인도하는 그런 아버지 크리스찬 방송국에 대해서도 지금 축복하여 주시고 또 아버지께 영광 돌리시는 그런 모든 국민에 대해서도 지금 축복하여 주시고 가난도 물러가게 하시고 하나님 첫 번째로 경외하고 아버지께 더 모든 영혼들이 돌아와서 아버지께 영광 돌릴 수 있는 그런 불가리아가 되시도록 지금 축복하시고 또 아버지 동유럽 전체를 복음화시키는 전초 기지가 될 수 있도록 지금 축복하여 주시옵기를 원합니다. 가난이 물러가게 하시고 범죄가 물러가게 하시고 모든 악에서 떠나서 이제 아버지 어둠의 일을 벗어버리고 빛 가운데 진리의 원에 나올 수 있는 불가리아 모든 젊은이 되게 하시고 국민이 되게 축복하시고
아버지께서 하나님 아버지께서 이 불가리에 하는 은총을 베풀어 주시기를 원합니다. 아버지 축복하여 주옵소서. 감사드리며 우리 구주 예수 그리스도로 기도드리옵나이다. 아멘. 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 Уважаеми зрители, имахме едно изключително интересно време с нашите гости от Южна Корея и съм сигурен, че много от вас са насърчени и очакват да видят все по-твърдо стъпващият крак на Исус Христос, изцелителят, лекарят над лекарите и на нашия континент Европа и в България. Нека да се молим за тази църква, нека да се молим за тези хора, нека да се молим за тази инициатива, за тази организация. Лекари, които окоръжени от своята християнска вяра, лекари, които са окоръжени и изпълнени с Божия дух, да използват вярата си, силата на Бога и всички медикаменти, които познават и цялата система на медицината за махване болест след болест в човечеството за слава на Всемогъщият Бог. Останете с Българска християнска телевизия и бъдете благословени.